Здравейте, аз съм доктор Васви, съм неврохирург, занимавам се активно с оперативно лечение на пациенти с ломбална дискова херния. В днешното видео ще ви дам информация относно това, кога се налага извършването на оперативна намеса при пациент с дискова херния. На първо място това е наличието на болка в долния крайник. Това е най-честата индикация, поради която ние правим оперативно лечение, като разумният срок, в който пациентите могат да се лекуват консервативно, т.е. неоперативно, е от 8 до 12 седмици. Ако болката в долния крайник продължава на 12 седмици и не се повлиява от консервативно лечение, пациентът е кандидат за оперативна намеса. Втората причина, поради която ние неврохирурзите правим оперативно лечение при пациенти с дискова херния, е наличието на слабост в долния крайник. Като това е по-рядко в 10 до 20% от случаите. Слабостта може да бъде лека и тежка. Тежката слабост на долния крайник е абсолютна индикация за оперативна намеса при тази група от пациенти. Третото състояние, при което се налага оперативно лечение, се нарича синдром на Калда-Еквина. Това състояние е рядко, като то се характеризира с наличието на тежка слабост на долните крайници, болка и изтръпване в долните крайници и нарушение на тазовите резервоари. За повече интересна информация от света на гръбначните заболявания ме последвайте в социалните мрежи.